Не успях да видя всичко, което е създадено в рамките на тая седмица. Разбира се, и на няколкото преди това подготвителен период, но със сигурност мога да изброя 4-5 неща, които силно ме впечатлиха. Аз съм автор, който обича да работи с природни материали, като камък, дърво. И в случая съм направил една композиция от 3 обекта. Единият от които е трон с мраморно седалище, на което предполагам, че децата ще се правят снимки, ще се забавляват. Това, което правиме, всъщност е мислено така разбираемо, да ви радва, функцията е пречупване на перспективата, да може всякъде да има възможност да се снимате. Благодаря и на организаторите, които ни предоставиха възможност да направим нещо от сърце. Господин Лесев ви каза, че познавате глухарчетата, аз пък ви казвам, че такива ни познават и затова съм ги направил непознати. Нищо повече не мога да ви кажа. Пазете се, будат. Добре дошли на всички. Така, един момент. Ето, заповядай. Твоята грамота за спомен от нас. Накратко за работата използвам 2 природни форми. Едната е кръга, другата е спиралата като база и чрез тях правя един обем. Аз съм изпълнил класическа мозайка. Мозайката представлява пейзаж. И фугирана и залепена на плоча. И пак ще бъде следващата част от атракцията да се качим на животно в парка. Искам да благодаря на господин Лесев, че ме покани лично да дойда тук и да направя това нещо. Това е един голям жест от негова страна и надявам се, че съм се справил подобаващо. И ще разширим зоопарка с други животни, други идеи. И това е. Благодаря. Ето. Прилича на яйце. Това е като символ на началото извор на живот за всички живи същества. Ажурни изображения на слънцето, луната, човек, птици, насекоми, животни, цветя символизират симбиоза, връзка на всички живи същества на Земята. Моето послание е да се покаже колко е красив живот във всички неговите прояви. И мисията на хората, като разумни същества, да се запази природното разнообразие, всички форми на живот. Природни материали изцяло и малко трябва да се да поставим. Тази инсталацията казва се цветни рефлекси. Правилно, когато е правилно осветление, когато има подходящи предвизи. Да,